недобрата комуникация между родителите. В този смисъл особено опасни са случаите, в които отглеждащият родител дори си позволява, а за съжаление това е много често, да настройва детето срещу неотглеждащия родител. Това е едно от най-опасните явления, които се наблюдават масово в семействата, в които родителите са разделени и за съжаление сякаш в България се е превърнал в национален спорт единият от родителите умишлено, целенасочено да манипулира, настройва детето срещу другия родител, без да се осъзнава сериозният проблем, който възниква от това, проблем, който травмира завинаги детето и нанася необратими вреди и щети върху психиката на детето за цял живот. А това е състоянието, така нареченото родителско